Днешният ремонт ще е смяна на амортисьори на това Peugeot. Трябва да свалим джантата. След това откачаме джапката с цялата кора, защото са навряли макверсона отдолу под калника и болтовите или гайките, не помня какво беше, излизат вътре в купето, не като нормалните коли под капака. Затова за десния трябва да се разгуби тази джапка, за левия има такава кора, която също ще маха и се стига. Ето как изглежда всичко от тук. Ясно се вижда, че този амортисьор е изтървал. Ще ви пуснем видео по време на движение как се чува това нещо. Тук трябва да откачим този кабел. Това е кабела за датчика на ABS-а. Маркуча за спирачките. Когато разглавяме този амортисьор, хубаво е да махнем тази биелетка отдолу, за да може носача да слезе надолу и да освободи отгоре болтовете на самия амортисьор. Биелетката с стабилизираща щанга като цяло го държи нагоре носача, затова е хубаво да я развиете. Джапката се сваля последния начин. Отгоре имате 3 болта, които развивате. Вдясно има още един. Отваряте джапката, за да я отворите до край. Тук в двата края отстрани натискате навътре и тя се отваря надолу. След това развивате тук, тук и тук. Имате един тук и един отвън. Махнете ли ги тези и полека отваряте. Вече имате достъп до това нещо, го махаме. Вече имате достъп до болтовете на макверсона отгоре. Развихме трите болта отгоре. Както виждате вече амортисьора мърда надолу, заедно с носача. Вземате един чук, чуквате малко по амортисьора и по самото ухо на главината и амортисьора започва да мърда. Полека го изваждате нагоре, измъквате го и продължавате с разглавянето. Наложи се да свием малко пружината с скобите, тъй като когато изваждаме амортисьора от това ухо, тръгва да се вдига нагоре и не може да излезе изцяло. И трябваше да свием малко пружината, амортисьора да слезе надолу и да дигнем амортисьора още нагоре, за да освободи от ухото. Нещо, което трябва да внимавате е следното. Тук имате една извивка на амортисьора. Не знам дали се вижда. Така, имате една извивка. Това е бележка, която трябва да съвпада с горната, която е на тази шайба, на която лежи лагера и макверсона. Трябва да са на една страна. Ако свивате пружината, започват да мърдат. Когато го слагате, трябва да спазите тези две бележки, защото тук имате ъгъл на самата шайба и на макверсона. За да е в изправено работно положение, тези две бележки трябва да съвпадат. Една на друга трябва да са. Смяната на амортисьора става последния начин. Стискате пружината с скоби задължително, за да може да освободи напъна нагоре. Вземате камък 21 и с пистолета развивате гайката отгоре. По този начин пада макверсона. Ще видите лагера, който е тук между макверсона и тази голямата шайба. Вадите макверсона, вадите лагера, тази шайба, измъквате пружината. Тук имате прахоловител и тампон и всичко обратно после върху новия амортисьор. Лявата и дясната страна се правят по един и същ начин. Единственото, което е хубаво да обърнете внимание, при лявата страна имаме къса полуоска. Тя е хваната от главината директно към диференциала. Когато разгубите амортисьора, има вероятност главината да мръдне насам и да излезе полуоската от диференциала, по този начин шурва масото и кофти работа. Затова е хубаво по някакъв начин самата полуоска да я вържите с колан, за всеки случай да не излиза, или развивате гайката, която е към карето, избивате го назад, за да може да се движи и все пак е хубаво да вържите по някакъв начин полуоската, за да може докато вадите амортисьора и движите всичко тук, да не се получи така, че излезе полуоската и изтече маслото на скоростната кутия. Това е единствената особеност, която
е хубаво да обърнете внимание. От дясната страна полоската е дълга. В средата има висящ лагер, който държи полоската да не мърда. Така че там е по-лесно.